Добър ден на всички! Днес ви представяме втората от многобройните легенди за подвизите на Цветомил войвода. Герой, всяващ страх във всеки турчин и защитник на обширния Тетевенски Балкан. Заедно с жена си Цветанка подслонявали много смели момчета, не желаещи да преклонят глава пред полумесеца. Да се върнем към историята. Денят бил слънчев и приятен. Цветомил бил заминал на оглед из горите, заедно с няколко свои съратници. В къщата била останала само Цветанка, която се грижила за домакинската работа и винаги чакаща с нетърпение за връщането на дружината. Ден, на пръв поглед обикновен, се готвело да се случи нещо ужасно. Турското заптие от 3 души, начело с един башибозук, разбрали къде живее Цветомил и бавно настъпвали с цел да го пленят и обезглавят, за назидание на всички дръзнали да се опълчат на властта. Приближаването си към къщата забелязали, че е прекалено тихо и виждали само Цветанка. Решили да я пленят и да изчакат Цветомил в засада в собствения му дом. Цветомил с верните си приятели. Когато стигнали до портата, веднага разбрал, че нещо не е наред. Не искал той да рискува, а ако имало и много турци вътре, той и неговите хора били невооръжени и трябвало да се внимава. Те знаели, че живи няма да се отърват от тази неравностойна битка, но нямало място за страх. Домът на Цветомил бил свещено място за всички хайдути и жена му, ако е жива, трябвало да бъде освободена с цената на живота им. Здравейте! Дайте на штрек, всеки момент ще дойде!
Убийте го! Закупилай! Убийте ги, бе! Изпийте ги всичките ги, изпийте, бе! Донеси му главата му! Трепа, пашата. Пашата снимаш и трепа. Край. Излийте ги всички до там! Дайте се сюда, се! Побира автото! Абе! Ела, нали беше смел, ела? И Цветомил се завърнал жив и здрав при любимата си жена, която трябваше да убила някой. И живели щастливо до края на дните си.